се стремят да живеят в големи и оживени градове. Животът в тях кипи, а най-близкият голям търговски център е само на крачка разстояние. Въпреки това, на нашата планета все още има места, до които е почти невъзможно да се стигне с самолет, лодка или автомобил. С вас, както винаги, е Айхан Инфая. Днес се отправяме на пътешествие към края на Земята, където живеят най-смелите и борбени хора. И пожелавам на всеки един от вас приятно гледане. Тристан да Куня е малка група острови в южната част на Атлантическият океан. В момента там живеят около 300 души, които се намират точно на 2400 км от Северна и Южна Америка. На това почти недокоснато от хората място няма бозайници, влечуги и дори познати на мнозина животни. Това се дължи на отдалечеността на архипелага от континентите, тъй като там дори цари уникален климат. През цялото лято температурата рядко се покачва на 20 градуса, а зимата не пада по 10 градуса. Благодарение на това, Тристан да Куня е дом на множество уникални растения, които не могат да бъдат открити никъде другаде. Хората тук живеят като в приказка. Знаете ли как се нарича тяхното селище? Единбург на 7-те морета. Всяка година тук се раждат средно по 3-4 бебета, но благодарение на тази раждаемост няма естествен приръст, както зазнавате. Гръбнакът на населението се състои от работници и коренни жители, затова не се очудвайте, че в официалният регистър на острова има само 9 имена. В източната част на снежния остров има селище, до него може да се стигне само с самолет, който лети на всеки 14 дни, или при хубаво време с хеликоптер и след това с лодка. Този град се населява от 452 души, всеки от които има собствен бизнес. Някои от тях се занимават с риболов, а други изпълняват функциите на местен браснар. Селището е основано през 1925 година от Айнар Уилсън и 70 други заселници от кораба Густав Холм. То е следствие от нарастващия интерес на Норвегия към района на източна Гренландия. Богати ловни територии с северни елени, баржи, шахти, бели мечки и варвари очаквали пътниците в новото им местоположение. И дори въпреки отдалечеността си от цивилизацията, местното население се смята за най-богатото на острова. В края на краищата, всяка година те продават няколко стотин килограма меко злато на останалата част на земята. Да не говорим за прясната атлантическа риба. А какво да кажем за живота на леда на този норвежки остров? Океанът е напълно замръзнал през зимата. Ледът буквално е преграден от малки дървени къщички, които ги блокират от слънчевата светлина. През лятото до тях може да се стигне с лодка, но през студения сезон само с помощта на мощен хеликоптер, способен да запази равновесие при най-силните пориви на северния вятър. Повече от 7000 квадратни километра океан, чист въздух и никой на острова, който официално е част от Франция, няма постоянно население. Той се намира на 2000 км от Антарктида, така че климатът му е подходящ за това. Единствената човешка постройка е пристанището СОС на Франция, където по време на експедиции могат да се настанят от 70 до 100 души. Въпреки че отдалечено от цивилизацията, на острова има всичко. Това е доста прилично място. Туристите, които са тук, могат да се изкачват до най-високата точка на острова, където от височина от около 2000 метра се открива прекрасна гледка към безкрайния океан. Чили е готов да ви предложи уникална услуга. Там има хотел, който всъщност е и обсерватория. Тя е част от голям космически комплекс, разположен в пустинята Атакама. Разположен е на 2400 метра над морска височина, където през цялата година е ветровито и много студено. За да се стигне до там, трябва да извършите много трудно пътуване с кола по планински пътища в продължение на цели 2 дни. В една от стаите гостите могат да използват един от най-мощните телескопи в света за наблюдение на звездите. Във филма Гранд Хотел Будапеща е показана обсерваторията Сфинкс, разположена в швейцарските Алпи. Уникалното място е разположено на 3500 метра над морска височина и е почти невъзможно да се стигне до него. Тя е разположена на границата на кантона Бале, който от своя страна е изцяло заобиколен от планински вериги. Единственият шанс да се стигне до тази обсерватория е по стара железопътна линия и след много мъчително изкачване по почти познатите скали. Въпреки това усилията определено се заслужават. На първо място се открива космическа гледка, а на второ има
76 см телескоп, предназначен за пълноценно изучаване на Слънцето. Как мислите, къде изучават атмосферата на нашата Земя? Полярната станция на Хали се намира на 1270 метра над морска височина в Антарктида. Открита е през 2013 година и от тогава е най-отдалечената на планетата. Там живеят само 14 души, а снегът е целогодишен. Учените са по време на така наречената полярна нощ, която продължава точно 105 дни. Именно в този момент в небето се образува просто зашеметяващо северно сияние. Въпреки това е почти невъзможно да излезете и да го наблюдавате на открито. На улицата няма специални устройства, които просто не могат да бъдат монтирани заради постоянните ужасни силни снежни бури. А на всичкото отгоре температурата стабилно се задържа около минус 50 градуса по Целзий. Не завиждам на персонала в Хале. Чували ли сте нещо за Тач Рабат? Предполагам, че не. Много жалко. Това е уникално място, което не прилича на нищо друго на нашата планета. Малката каменна къщичка е единствената възможна спирка при пресичането на планината Тиан-Шан. Тач Рабат се намира в Киргизстан, като той се намира на 3500 метра над морска височина. Ако си мислите, че е построен сравнително скоро, също много се лъжете. Още през 15 век постройката е служила като крепост, както и като място за провеждане на най-важните търговски преговори. Роботът няма постоянен собственик, така че всеки пътешественик решил да преодолее най-трудните планини в света, може абсолютно спокойно да пренощува там, без да остави нито стотинка за престоя си. 0 души на целият остров, един фар и много морски чайки. Така може да се обобщи ландшафтът на британската част от сушата, наречена Епископ. Това е само 49 метра земя. От незапомнени времена тя е била миена от океана. Официално това е най-малкият остров в света, който дори има място в книгата на рекордите на Гинес. Но с какво друго е известно това необитаемо място? Близо до Бишоп на 7 май 1875 година се случва едно от най-големите корабокрушения в британската история. Поради навигационна грешка ветроходният параход Шилер засяда много тежко. 355 души си губят живота. И накрая, най-уникалната и в същото време най-необичайната структура, създадена от човека. Запознайте се със световния трезор от 2008 година насам на остров Шпицберген, където според експертите има идеални климатични условия, се съхраняват всички проби от ядливи култури в момента. В случай на апокалипсис или нещо подобно, човечеството ще може напълно да възстанови растителността, с която сме свикнали да живеем. В момента там се намират около 900 милиона семена, докато самото хранилище може да побере 3 пъти по-голямо количество. Да се надяваме, че никога няма да ни потребват. Но животът е толкова интересен, че не можем да знаем какво да очакваме в близко бъдеще. Но едно нещо е сигурно и това е вашият лайк на този видеоклип. Безплатно е от ваша страна, а за моят канал помага много. Благодаря ви, приятели. Ако сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!